Репков. Тук с мен е Спартак Кеков. Ето и неговата стая в нашия хотел. Първият ни гост, ето го и него. Той на играта е Стив 246. Аз съм Багер 97. Къде си ти, бе? Идваш, ето та, ето катериш отгоре. Къде си ти? Еми, ти обикаляш като куче, бе. Ето е тук, аз съм отбелязал с бялото мина покрай нея. Ти лижани на теб ти пречи от главата. Нека са теите ми към тебе, да факт. Аз ги взема. Аз ги взема, хайде. Къде сте, бе? Къде си? Ела, че искаш един на разсотка с това, с коне. Че дълг на банчо коня. Ти ще язиш магар. Да, ме пак кажеш. Конюшната. Кое? Не бе, не го бъре, бе, не дей! Може да ми плащаш най-мой човек. Тъмно. От нормалното. Добре. Един стак на обработено, да знаеш. В хотела. Да търся на Виктор стаята. Каква дупка, бе, тук? О, магар. Къде, бе? Къде си ти? Ого, тук съм преспал. Абе, човек, излизай, бе! Излизай! Излизай, ще долу при теб да ти кажа. Къде ще си вземеш дървото? Чакай, ще ти отключа. Давай дърво. Дърво. Къде си, бе? Давай дърво. Тук е дупката, че да я запълня. Не барай нищо там. Офа да се пребавим в хотелите и да лягаме да спим. Имаш кон на свобода. Знам, той не е мой. Това е кон магара и не съм го питал, не ми трябва. Да не влезеш на Виктор къщата. Дек си ти, бе? Ето, ама аз нямам легло. Аз съм ти служил спокойно.
Не, не е чисто. Нали убих една овца? Ето малко овца така ги поби. Абе, това са кучета. Знам. О, гледаш така за трол. Ти ли ги пиеш? Не, ти ги биеш. Почва да така ги удариш, даже те са едно за всичките и почва да те гонят. Има нова свобода. Колко си тъп. Но къде е леглото? Ти къде аз те изслушам да забой да правиш да удариш кучетата? Имаш тук... Чакай, ще спрем за малко. Що ста хора, връща се. Спарто ти да е. Ето ме. Абе смени си скина, бе, то Стив ма знаеш как ме дразни. О, добре, да сменим. После на барман. Бе, Бърд бе, не Бърдман бе. И се облечи гол си. Лузъм. Еми да, нема се читат, аз читах само Айде 3 лева. иди да спи. Еми аз имам къща, бе, тут маник. Но как си ги наслагат тия легла? Много яко. Аз се обучивам. Още малко нещо. Това е ден бе тут, бъде кожа спи. Тук при мен никой не ма спи. Тук си спиш. Къде ще ме спи? Къде ще спа? А, там окей. Време ли е да плащаш найем? Ти ми го плати. Кога? Ще го платиш на края на месеца. Ден да минат 3 нощи, айде. Да може да се развиеш малко. Ела. Те си. Да не гърмиш TNT. Не. Какво? Ми платиш от сега? Стак ли е това? Окей. Аре, свободно се си живееш. А къде? Айде да градам някой. Да напишем Не бе, не бе. Не бе, не губи бе! Не, Остави магарето. без да искам. Ще го аз да ти го дам на теб, чули. Тъпчо! Слиза от магарето. О, Не! Не, че има те, ако влезеш! Ай, сега ще гръмна тинтото. Излизай, бързо! Бързо излизай, че има тинти в къщата. Колко пъти отвори вратата? Добре, не влизай. Вече не влизай, че е капан това. Чули? Не дей, бе! Какво? Бе, човек, стига, бе! О, вас тъга се отсърва. не. Не дей, бе! Като играхме в моят сървър, къде... Аз нарочно ще ти направих капан. Това е тук е капан за хората, бе! О, чист. Мамо, тук е развъдната. Крави. Чист си. Намери си. Кой има в него? Кой има в него? Кой има в него, бе? Много ти, бе. Това е тролфейс. Ой, тук взимам пясък. Много си прозват. То беше капан това. Аз ти казвам, че съм заслагал капан из целия остров. И на Банчо, и на другите. Чакай, спрем за малко клипа. О, коста хора, върнахме се. Къде си ти? При хотел от другата страна, има в една мина. Не, бе! Там има кол. Какъв кол, бе? Такъв шарен кол. Какъв кол, бе? Вампири. Какъв кол, бе? Кол. За вампири. Бе такъв къде са
Въглища ли е? Да. Много си просто. Кажи му въглища, не кол. А ти не играеш в Майнкрафт и не мога да се. За кол не е Охо. Май си грифнах малко. Ало, аз имам някаква полшанка, бе. чит. Не е чит. От вещица. Енчантнат меч с чит. Не, аз си чит на меч. Базикам се, бе. Ще си изпия полшанката. И каква ти е? Те да знам. Ело е сърцата на малко много мощно. Бега се казва. Май затриема човече къде е. Не, хубаво, че ми е голям хотел да мога да видя къде е. Не бе! Прави си я! Елате, ще енчантна един меч. Чуй. Енчантнат тейбъл при Не, при мен. Лапис ли ми трябва, бе, да фак. Вземи го! Какво? Вземи лаписа! Ще вземи да си енчантна един меч. О, как ми сцепи. О, мамо, как ми лагва, бе! Как лагва? Дай ще ти окараде си. Не, бе! Ще изгаса от сервера. Не съм ти вземал нищо. Няма базика, аз много мразя базика. Има един кон магари. И какво? Не мога да ядеш. Аз пускам една магара на своето. Дек си ти? Пред един кон магари. Трябва да си го потомиш със съдо. Макар така слагате си двата, бе. Ми отваряш го вътре опен. О, сега ще търш. Не, бе! Ще търш нищо. Магара, виждал ли си го? Бор. Айде, астала виста, бейби. На лодката ли се качи, бе, табалар? Бега, бе! Много клипа трябва да го спирам. Защото 12 минути и 39 секунди, аз му снимам 15. Ела, бе, къде отиваш? Върни ми лодката. Си кръпчета. Върни ми лодката, бе! Малко ти връщам, бе. И това е. За клипа, коментирайте, оценявайте, дайте лайк и чо.